Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot CTV X Factor. Как се казвате? Петя. Цац, Цветелина. Добре, Цветелина. Кой е твоя фаворит в X Factor, Петя? Voice of Boys, Рафи и Ангел и Мусей. А твоя кой е? Ами, Voice of Boys, Ангел и Мусей и тези двамата, включени заедно. И Ангел и Мусей? Ангел, смисъл Voice of Boys. А, Voice of... И Рафи и Мусей, смисъл... Рафи и Ангел, добре, разбрахте, разбрах. Кепат всички. Али всички са много яки? Всички, да. Аз така ми... Защото нямам... Просто не знам какво да кажа. Много съм развълнувана, защото това ми е първата покана и не знам какво да кажа. Супер, добре. Вълнувана, наистина. Няма нужда да казваш нещо, то си личи. Оф, абсолютно. Добре, кого ще поздравите? Voice of Boys. Обичам ви и Voice of Boys и Ангел Мусей. Hotspot.